Вече е свалено. Трябва да се направи една планка V-образна, за да може да хванем новия. Тук се слага една планка, за да може да се сложи пружината, оригиналната, която е долната страна по принцип, за да пълва цялата генерация нагоре, да не опира на капака. На ремъка. Ето как става тук. На мястото на оригиналните отвори се захващат пружините.